I'm Kelly Rucker, and this is the Vasco Крупките Blues Show. Джентълмен, се казваше това парче, изпълнено новото парче на групата Зона. Добре, ще улегне. Знаеш колко има да уляга. Го свирите 1000 пъти в клубовете и ще улегне. Зрителите, да им кажем. Какво гледат? Гледат предаването Карай да върви, това е Булос. Събота. А, е така ли да седнем? А, добре, добре. Ето. А, добре. Те така, премести се. Добре. Добре. Значи, албум и вече работите по втори албум. Какво се случи с пазара в музикалния пазар в нашата Българика? Ти може би имаш някакъв поглед като човек, който работи в музикално студио. Колко, от кога е твоето студио? Ами от 2000-та година студиото. Какво се случи с музикалния пазар от 2000-та година до 2011-та според теб? Ами, ако говорим за рок-музиката, малко са групите, които издават албуми, което е тъжно. Много от музикантите, които не работят друго, свират чужди песни, за да се издържат по клубове, ресторанти, кораби и така нататък. Но в последно време забелязвам, че има една тенденция такава да се връща авторската музика. Самите групи чрез интернет много лесно се вече сами се промотират, не търсят, нали, пак имат нужда от радиостанции, но и телевизия, но достъп, допира до хората е много по-лесен по този начин, чрез интернет. Интернет помага, да. Да, интернет помага определено. Интернет е независима медия, която може да... Много хора качват и разпространяват безплатно песните си, именно за да по този начин да се покажат и утре, когато имат участие, да дойдат повече хора да ги видят. Много музиканти в световен план, според мен, в днешно време станаха известни чрез интернет. Да, нямам конкретни наблюдения върху големи групи. Чух, че Питър Гебриел си е пуснал последния албум Download, но там той вече... Аз имам предвид млади музиканти, които обикалят фестивали в Булса, защото там съм най-компетентен. Да. Един Джобо на маса, който ви препоръчвам да чуете, той е китариста на тези последни 2-3 години. Той е 9-10 годишен, подгрявал Биби Кинг и е блуз, само че свири хард рок и неговия блуз е, в момента има, тази година издава два албума, един си е негов, а другия е с Глен Хюс и с сина на Джон Бонъм, Джейсън Бонъм. Да, Джейсън, да. Супер групата Country, какво беше нещо, се казваше Country, какво беше, добре. Много яка музика, много яка, много енергична и пълнат стадиони, фестивали, на Crossroads фестивал на Ерик Клептон беше. Но все пак, извинявай, че те прекъсвам, все пак там има много известни имена и такава група много по-лесно се издига, отколкото... Не, той самия стана много известен, Джобо на маса, и имаше два концерта в Royal Albert Hall. Продадени, пълни, Ерик Клептън му е гост и така нататък. Той човек стана известен по интернет. Хората си дръпнаха албумите и чуха нещо ново, страхотно, яко, енергично. Джо Бона Маса. От маса се помни лесно. Да. Или от Джон Бон. Грем Бон. Добре. Време е да си кажем последни думи, защото си приказахме, посвирихме. Кажете нещо, каквото сте си приготвили. Кажете нещо за пазара, за мечтите, за любовта и за музиката. Любовта е, винаги има под една или друга форма. Тя е нещото, което ни движи, което кара човека да съществува. Колкото до пазара, мисля, че достатъчно говорихме за него. Събужда се. Кажи, че се събужда. Събужда се, да. Да, след като не казвам, че ние сме разковничето, но ние сме група, която издава албум точно в трудно време. Значи
Ами то има... в лесно време всеки може. Да. Има, има някаква надежда, поне за нас. Има и други български групи, които наскоро издаваха албуми, така че има. Браво. Определено има събуждане и тези фестивали, които това лято се организираха изцяло български с български банди, като в Казанлък и в Пловдив фестивалите. Това е една добра надежда. Кажи нещо за това, къде могат да чуят хората. Ами, хората могат да посетят нашия Facebook Зона Банда. Там оповестяваме участията. За сега, за лятото нямаме планирано участие. Могат да се купят нашия албум в интернет от сайта smf-bg.com или да го намерят във всички молове, които имат музикални магазини към тях. Браво! По моловете! Супер! Искам да ви кажа, момчета, че моят 13-ти албум вече наистина се продава. Има надежда. Купуват си хората албуми вече. На български рок. Кажи нещо. Да, искам да пожелая на всички сме живи и здрави. Защото без това нищо не става. Да, скоро боледувах и знам какво е. Днес си във форма. Какво ти беше? Шарка. Големия ми си не зарази с шарка. Което беше някакво ужасяващо... Ужасяваща болест, няма такава болест. Тези години, шарка е да. Интересно да се... Много приятно преживяване. Но ти преживя шарката, успях така да ще преживяваш и пазара... Пазара съм преборили вече. В нашите сънища и мечти. Благодаря. Последни думи, маестро... Басиста. Басиста. После ще кажа нови вицове за басистите. Но сега си кажи думата. Значи искрено наистина се надяваме, че рок-музиката по някакъв начин в България трябва да бъде възродена. В смисъл да се възроди, тъй като едно време наистина се слушаше рок-музика. Пълнеха се стадиони, пълнеха се зали. Български банди, имам предвид. Надявам се нито един от нашите зрители да не кара такава шарка, каквато и цукара. И най-съм щастлив от факта, че вече се издържаме само от продажбата на нашия албум. Голям си хуморист. Добре, уважаеми зрители, и от мен е довиждане. Аз съм така, нали, ето, ставам в целия си ръст. Аз съм Васко Кръпката и ще продължа да дързая в посока рок-н-рол, блуз. Момчета се казват Зона и изпълняват своя собствена музика, в която много вярват. А това е, аз мога да кажа, рецепта за успех. Номер едно, да вярваш в собствената си музика. Ще се видим четвъртък в Енс, петък в Полинеро, събота в Нови Хан на Мотосъбора и вечерта след полунощ на Рут 80 на зараждащия се нов Софийски фестивал. След това ще си говорим за Цвете, за Гошо и за други фестивали. Момчета, Зона! Стискам ви палци и съм с вас с рок-н-дрол завинаги. Forever. Парчето се казва Искам да те има.